TerraLink Infraservices започна да използва сградата през 2018 година. Мисията на сградата е да е технологична сграда. За Rich Hill Business Center балансът, който искахме да постигнем, е да създадем една безопасна, устойчива, комфортна среда за обитаване на ползвателите на сградата. От друга страна, технологиите да спомогнат и за един успешен бизнес модел за изплащане на инвестицията. За да изпълним тези цели и да изпълним тази мисия на сградата, наистина историята премина през едно търсене на интегрирани решения, които да дадат възможността сградата да бъде използвана в бъдеще по различни и флексибилни начини. Системата Desigo CC напълно отговаряше на тези условия и смятам, че това е наистина предпоставка инвестицията да бъде изплатена във времето, защото тази интегрирана система отново тя дава тази възможност да следим правилното използване на сградата. Основната иновация, която внедрихме в бизнес център Rich Hill е системата за сграден мениджмънт на Siemens Desigo CC. В тази система ние интегрирахме всички системи като пожароизвестяване, СОД, контрол на достъп, видеонаблюдение, дизел генератор, осветление, климатизация. От една платформа, от един интерфейс може да управлявате и визуализирате всички системи в сградата. Това позволява 24 часа, 7 дни в седмицата достъп до тази система. Системата за сграден мениджмънт успяхме да интегрираме осветлението както за общите части, така и осветлението в офисните единици, където то работи по автономен начин, като следи за присъствие и определена осветеност на всяко работно място. Това решение води до енергийна ефективност, без да нарушава комфорта на ползвателите. С Desigo CC ние получихме една по-добра предвидимост на разходите за електроенергия и за поддръжка. Системата позволява много бързо и лесно да се реагира при промяна на параметрите, при проблем, при авария, при промяна на ползването на сградата, примерно по време на пандемия, когато офис площите останаха необитаеми, могат да се намалят разходите за електроенергия. Ако предположим, че идеалната сграда е тази, която предоставя максимален комфорт, максимална сигурност на най-ниска цена, първия въпрос, на който трябва да дадем отговор с бъдещия инвеститор е къде би искал да позиционира нашата нова сграда. В момента, в който позиционираме сградата, най-важното нещо за нас става проектирането и симулирането на крайния резултат с дигиталните инструменти, с които разполагаме в днешно време. Технологичните сгради все повече трябва да ги разглеждаме като едно смарт устройство. Това е предпоставка те да са устойчива инвестиция в бъдеще.